Имам идея тази гадна мръсна тераса да я спретна. Ето какво представлява. Не е метено, прашно, разни стари неща. Това е на детето кофичка с камъни, буркан от зелен. Това ми е както са горкия. Не изглежда много добре. Пресаждал го, обаче явно пръста е много такава рохкава и се е наклонил. Това са разни стари тенджери на свекърва ми, които прашлясват тук от 100 години. Стъклото трябва да се избърше. Това е една стълбичка, детето я ползваше, за да се качва, да вижда на плота какво правим. И да видим какво ще стане.